Добър ден! Аз съм Кирил Банков, професор във факултета по математика и информатика на Софийския университет. В следващите минути ще ви представя учебника по математика за 8-ми клас на издателство Просвета, на който аз съм един от авторите. Другите автори може да видите написани на този слайд. Това са известни учители по математика. Колективът е нарочно така подбран с разбирането, че учителите най-добре биха могли да представят материала по математика по достатъчно добър начин, за да бъде разбираем и интересен за учениците. Лесно и интересно се изучават и квадратните уравнения с учебника на Просвета. Тук уводът е с една практическа задача, която е за пресмятане на лицето на пот на една стая. Задачата води до получаване на уравнение, за което учениците не знаят как да го решават. Тоест тази практическа задача води до уравнение, на което трябва да се намери решението. И такива уравнения се наричат квадратни, които ще бъдат изучени в тази глава. Тук виждате една таблица, която систематизира решаването на непълни квадратни уравнения. И ето една подобна таблица, която е свързана с решенията на пълно квадратно уравнение в зависимост от знака на дискриминантата, броя на корените на квадратното уравнение и как се получават те, когато ги има. На много места в учебника сме се стремяли да покажем алгоритмите, които учениците трябва да следват по един такъв начин, в таблица. Значи, какво има в такива таблици, които може да срещнете в учебника? Лявата страна на таблицата, тя описва алгоритъма с думи, а в дясната страна на таблицата е разработен един конкретен пример, като нали, за всяко обяснение от лявата страна е направено съответното действие на примера в дясната страна. И считаме, че една такава нагледност може да помогне по-лесно за освояването и разбирането на такъв алгоритъм. Така, и тук виждате нещо пак, което имаше и на предишната таблица, нали, решението на квадратното уравнение в зависимост от знаците на дискриминантата. Разбира се, подобни схеми има и за други видови уравнения, които се срещат в тази глава. Най-общо казано, това са уравнения, които се свеждат до квадратни. В тази схема е написан така общия вид на такъв тип уравнения. Нали, коефициента А по някакъв израз на квадрат, плюс коефициента Б по същия израз, плюс свободен член. И полагайки този израз с нова неизвестна, достигаме до квадратно уравнение. Формулите на Виет. Тук ви показвам още една рубрика, която до сега не беше се появила. Рубриката Запомнете. Това е рубрика, която има в края на всеки урок за нови знания. Целта е в края на всеки такъв урок да концентрираме онова, което сме научили в този урок. Нещо, което трябва да остане в главата на учениците от урока. Тоест най-важната идея от урока, така да се каже. Тук за формулите на Виет ясно е какво трябва да им остане в главата. Нали, подобно нещо е и за това приложението на формулите на Виет за определяне на знаците на корените на квадратно уравнение. С това приключвам представянето на учебника. Благодаря ви за вниманието.